Здравейте на всички. Хазарта може да ви съсипе много лесно. Както направи с мен. Вярвах си, наистина си вярвах, че мога да намеря тактика. Че има шанс някакъв алгоритъм, нещо да се измисли. Никога. Хвърлях толкова много пари. Даже напоследък продължавам да губя пари, независимо дали играя. Ирония съдбата. Тоест, каквото и да направя, ще съм на минус. Логика. Както обясних в другите клипове, хазарта има цялостно наблюдение върху акаунта ви, върху вас самите. Дори ако сте някакви инфлуенсъри, също лесно да ви проследят, лесно да разберат какво, кога, къде взимате и кога играете. Лесно очевидно и да ви следят начина на игра. Независимо дали играете често или не. Никакъв случай няма начин да победите системата. За мен доста късно го разбрах. Не, че не го разбрах. Аз го разбрах, ама не исках да се предавам. Исках да се боря, да опитвам да стане. Но с времето болката ставаше все по-голяма. Загубата на пари се увеличаваше. Нямаше нито една печалба. Леле, не мога да повярвам, че аз съм сигурно единственият човек, който не е имал реално печалба, нито един профит, както се вика. Всичко е било загуби. Дали по бавен път или по бърз път, винаги е било загуба. Зануляване за по-малко от 30 минути или за 8 или 9 часа. Зависи. Не съм играл на рулетивки. Да, верно, това където да изхарчиш 5 лева за въртване на рулетивка, тая проистина на рулетивка се тая. Но иначе не съм играл. Защото наистина и там ми е доста скучно. И не точно да доскука, а просто виждане, че и там не може да спечелиш и стотинка. Един вид, аз бях заребен много по бакарата. Мислех, че мога и да помогна на някой в бъдеще. Не ми се получи. Няколко ме ограбиха от обучаващите ми. Други ме измамиха. По-точно кражба или измама, то май е пак едно и също. Само, че кражбата ти взимат парите, а измамата може да е без пари. Кой знае. Не почвайте. Не ходете на казино в никакъв случай. Не играете онлайн. Отново в никакъв случай. Просто няма как да спечелите. Колкото и да сменяте тактиките, няма как. Усещането е ясно. Винаги се бъде загуба, след загуба. Аз съм човек, който е загубил много. Просто малко не ме послушате мене. Бъдете на моето ниво тогава, за да разберете какво е. И 10 години да минат. Болката ще си остане завинаги.
ако ще е 20 години, 30 години, тя няма как да спре, защото ти влизаш там с целта да изкараш нещо, да помогнеш на някой, а срещу времено те ти се подиграват, като и даже и стотинка не ти дават, ти закъсваш, защото губиш пари, опитваш се да се оправиш, а срещу времено няма наслада, няма нищо в него, защото единственото, което виждаш е как губиш нон-стоп. Това не знам как да си го обясня. 1 на милион е да загубиш 900 пъти, нали? Не, при мен е толкова. Да няма нито една победа. Реалността е много шивана. Не влизайте в такива казина, не влизайте въобще. Ако нямате милиарди, милиони, които да загубите с ваше желание. И да имате, то не си заслужава. Все едно съм вкарал 120 хиляди, да, като спонсорство, но нито те ме оцениха, нито съм спечелил врътка, което означава майната ви си изтрие акаунта за винаги от всякъде. Няма да имате мои данни. Ако трябва си ги промена за винаги. Но вие не заслужавате такава омраза към човечеството, не знам другаде. Билбордовете не ме засягат. Не знам кой ги се засяга от реклами. Единственият смисъл, в който се засягаше човек, е какво ще получи. Защото ние гониме парата, не гониме скапания интерес на забавление. Не, то няма забавление там. Който казва, че чувства адреналин, не го разбирам. Какъв адреналин може да чувстваш от завъртване на 20-30 хиляди? Като да имаш непривид, че ако те решат, могат да отрежат на секундата и да ти вземат всичко. Тоест, ако тръгне, примерно, на рулетка, заложиш на червено, то стане на червено, той също времено може да се премести и на черно на секундата. На една стотната, по-точно, за да не бъде хванат магнита. Което означава, колкото и да залагаш, ти все едно залагаш същата сума за тях, която е минималната, независимо дали е в голямо количество. Те виждат, че няма камера, която да заснеме това нещо и бум, взимат ти всичко. Това е като ноша в гърба. Аз не съм правил стримове на всичките си моменти и добре, че не съм ги правил, за да видите за какво става дума. Може би защото си мислех, че правя нещо по-различно, че имам тактика и не искам да я показвам, но реално не съм имал никога тактика. Всичко беше до изненадата. Да допуснат грешка. А те не допускат почти никакви грешки, защото все пак алгоритъмът, който е в електронната вариант, е страшно добър. А да не говорим, че крупетата добре слушат заповедите си, така че т.е. заповедите на шефовете. Така че нямаме никакви шансове в нищо с тая скапана мафия, която се разруши всички ни.
които играят. Не съм много сигурен какво мога да дам като съвет, освен бъдете силни и стойте надалеч. Иначе станете с хиляди като мене назад. Тези 120 хиляди, където сега се ги изплащам, или ги изплащам все още, айде така да го кажа, няма да стигне ден, в който това ще спре. Ако се върна в хазарта, аз ще загубя пак всичко и дори няма да имам смисъл да го мисля за какво да живея. Не, че много мога да помисля за това, след като аз съм в тежест, по-точно извинявам се, тежест съм на майка си, тежест съм на брат си, а не мога да помогна на никой. Не знам как в историята казват, че когато падне човек на дълбоко, той се изправя и става по-силен. Само, че в реалността излиза, че колкото и дълбоко да пада, той само си пада и никога не се издига. Времето загубих, желанието загубих. Не съм много сигурен как да наблюдавам точното развитие върху живота ми. Все пак ставам с сметки, лягам си с сметки. Не мога да видя никакви плюсове. Най-вече когато бях в хазарта. Тогава беше по този начин. Лягам си с загуба и пари на заем. Ставам с чувството, че съм направил големи грешки и продължавам. Това беше. Продължаваме да правим грешки. Единствената грешка, че те казват, че има ферплей. Но ферплей няма. Не мога да ми кажеш, че 20 пъти се нацелиш точно грешното число. Не, айде, да го кажем така. 20 пъти да нацелиш грешната страна, а не число. Тоест, при червено и черно стига 20 подред пъти да се губа. Това никога не ми се случило, но имам го на запис. Може да загубите и 30 пъти. Много им пука. Другото нещо е, че умората се натрупва, защото го мислим, защото се чудиме как да се оправим. Само се лъжеме допълнително, опитваме се да мотивираме някой, опитваме се да намерим начин да изкараме пари още. Не се получава. Пари от никъде не идват. На момента и от работа бих казал, че не идват. Единственото, което може да направим, е да ги изгоним хазартните мрежи изцяло. Но това зависи от вас. Дали си го искате. Дали да се събереме. Защото джобовете стават по-празни, как се вика, бедните стават по-бедни, богатите стават по-богати. И да, те са като хиени.
готуващи, желащи за повече и повече. Друго нещо е, когато играеш с малка сума, но и тогава нищо няма да спечелиш. Имайки на предвид, че колкото и да вкараш, както казах, те винаги се нацелят грешната страна, за да ти увеличат загубите, ако не се спреш на време. Може би единственият вариант за някой нов е, ако искам наистина да играя, един път на ден, един залог от 2 лева, примерно, или от левче, или 80 стотинки. И това е. Пак е нещо. Те няма как да ви хванат по този начин, защото вие си имате и по един залог. Ако всеки прави по един залог в различно време, с цел точно такава, за да изкара, примерно, ако всички вземем по едно левче от тях по едно и също време на деня, те могат да загубят от порядъка на 100-150 милиона, примерно. Зависи колко страни се включат и реално те са бъдат на загуба. Колкото повече се включат така, толкова по-зле за тях. Но тогава те сигурно се сложат други забрани, други проследяващи устройства. И това може да го има. Но пък това е добър вариант за пране на пари, нали така? Малко са. Но когато имаш примерно 100 хиляди човека, ти винаги можеш да си на плюс. Честно, аз не бих измамил човек. Затова го казвам. Който иска да го направи, все ми е тая. Аз не успях. Нито можех да играя с фалшиви пари, както повечето стримери, дето харчат по 20-30, даже по 200-300 хиляди и то долара на ден, което ми е доста странно как имат нон-стоп бюджет. Но с това ми е ясно от друга страна, че те получават спонсорство, а от спонсорството и фалшиви пари, с които да играят. Тоест, самото казино им превежда, може би, пари или просто играят в сайт, който е тяхен. Напоследък съм попадал на такива, дето самите казина ги поддържат с тези хора. И то може много лесно да го разбереш по името. Защото той сам се издава. Той си прави реклама на самия сайт. Да, не съм такъв. Ако това се питате, защото реално хазарта не е моята игра. За толкова години, 15 ли? Май 15 години, аз не съм спечелил нищо. Единственото, което спечелих, бе загуба на тези 15 години като часове. Като си имаш напред, че последните 5 години, извинявам се, не 6, съм играл нон-стоп. Леле. Това са изморените очи. Мислете преди да вършите нещо. Ако някой иска да помогне, може да ми хареса канала, да коментира и това е. И да се абонира, ако иска.
Но иначе пари, пазете си ги. Все ще ви потребват и на вас. Защото парите са адски важно нещо. Наистина много важно. Благодаря, че ме гледате. Приятен и страхотен ден без хазарт. Моля.